Какво ти каза треньора Тодор Янчев преди да се появиш в игра? Каза, ему влизаш. Просто това ми каза, на мен това ми беше абсолютно достатъчно, като ме извика. Вече бях готов, бях настроил ума си така, че ще дебютирам, да съм спокоен, да покажа най-доброто от себе си и се радвам, че успях да направя според мен един успешен дебют.